В 12 през нощта се почука на вратата на свещеническата къща. Беше една старица, която търсеше свещеника, за да причести един смъртно болен. Духовникът се приготви и бързо излезе с нея. Двамата стигнаха до една бедняшка къща. Старицата отвори вратата и въведе свещеника в една стая. Той се озова насаме с болния. Когато го видя, човекът започна с жестове да му показва вратата, при което крещеше: „Махай се от тука! Кой те покани? Аз съм атеист и такъв ще си умра!“ Свещеникът буквално загуби ума и дума. „Но аз не дойдох сам“, извикаме старицата. „Коя старица? Не познавам никаква старица!“ Докато стоеше до леглото му, свещеника видя над главата му една фотография на жената, която го извика, и му каза: „Ето тази жена ме извика.“ „Коя тази ли? Знаеш ли какво говориш, отче? Това е майка ми, която почина преди години.“ За един момент и двамата се вцепениха и уплашиха. Болният започна да плаче и след като се поуспокои, поиска да се изповяда. След това се причести. От небето майка му се гриеше за него, за да му покаже пътя на спасението.